Казвам се Здравко Брадваров. По-настоящем съм управител на заведение за бързо хранене под марката Двата лъва. Всичко започна далечната 2004 мисля, че година, когато работех като работник в заведение за бързо хранене с подобна дейност. Харесаха ме там едни хора, предложиха ми да отидем на друго място в подобно заведение, че ние там ще сме хората, които ще движат обекта. На Дондуков се намираше също Дарик Радио. Съгласих се, тъй като там надницата, която щяха да ми плащат, беше буквално двойна. Викам, що пък не. Отидахме там с въпросния мой приятел. Той ме подучи как, нали, може да си правим далавери, в случая да крадеме. Аз викам, що ще крадеш, бе, човек, в случая хората ти дават хубава надница. Спокойно, аз ще ти кажа как. Общи линии го хванаха още в началото и се озовах, че съм сам там и движа някакъв обект, който де-факто моите шефове нищо не разбираха от дюнера, аз бях човека. Веднага, нали, си викам, трябва някой да ми помага. Кой? Брат ми. Обадих му се, викам, идвай. Тук ще те уча на дюнери и буквално след месец така движихме ние двамата с брат ми въпросния обект. Тогава се появи в мене мечтата да имам мое собствено заведение и започнах да търся. Много време беше това, може би месец, комуникация с много брокери. Това, което беше се случило, мене ме уволниха от Дондуков, от въпросната работа. Защо? Защото постоянните ми срещи с брокери случая бяха в различен период на деня като време. Аз работех от 10 часа ми започваше смяната и в един ден просто с един брокер се бяхме говорили, той не можеше по-рано, в 11 часа, че трябва да направим конкретния оглед за поредното място. Бях предупредил брат ми, че ще закъсня малко, което по никакъв начин не пречеше на работата там за обекта, понеже работата там буквално почваше в 12, понеже наоколо има много офиси, тя тогава стартираше изцяло. Дойдох, нали, в случая малко закъснял, извикаха ме двамата шефове. Поговориха с мен и ми казаха, че му освобождават. Аз не можех да повярвам. Това беше краха на моето съществуване в този момент. Върнах се, прибрах се вкъщи, унил, поплаках си малко, викам си, нищо не става от мене. Един месец търся, нищо не мога да намеря. Накрая ме уволниха от работа.